Лотус на времето това бе равнозначно на супер лекотени конструкции, легендата от Формула 1 Колин Чапман, автомобили като Елис. Но тези времена са отдавна отминали, при това съвсем не от появата на гили, които сега карат влака при британците. Откакто се включиха китайците, те опорито изтласкват Лотус от ясната ниша на ентусиастите и го бутат към широките народни маси, като позиционират марката като конкурент на Порше и компания. С Лотус Елетре, първото електрическо хипер SUV, британците успяха да изпреварят швабите от Штутгарт, а сега изкарват модела Емайя, автомобил, който много точно се е прицелил в Porsche Taycan. Единствената разлика е, че изглежда много по-футуристично. Предницата е повече от атрактивна, изглежда като при суперспортен автомобил, хората не са пестили карбон върху предния капак и покрива, а в името на аеродинамиката и съответно пробега дори са монтирали камери на мястото на външните огледала, както ги познаваме, например, от Audi e-tron. Всичко това е издържано във формат, който няма нищо общо с стария свят на Lotus. Дължината на тази 5-местна кола е 5,14, между осието е 3,7, което означава, че ще седите доста удобно, включително на втория ред, при това по-добре отколкото в Taycan. В същото време говорим за автомобил с повече от 900 конски сили. Поради тази причина не се вълнувам толкова от задните седалки, а откровенно единствено ме вълнува креслото отпред вляво. Поради тази причина сега ще седна зад вулана, за да завъртим едно първо кръгче с Lotus Emaya. Естествено, тук става дума предимно за перформанс и динамични характеристики. Все пак този модел иска да се конкурира с Porsche Taycan. Но при това не се забравя луксът, инфотеймента, върховите асистиращи системи и електрониката. Както вече добре знаем, китайците разбират от тези неща и имат възможност тук да покажат на швабите къде изгрява слънцето, а те го правят определено впечатляващо. Имаме огромен екран, който се рее над средната конзола. Въпреки това е предвиден също и по един малък монитор за водача, както и за пасажера до него. А във вратите откриваме екрани, заместващи изображението на външните огледала, каквито се монтират при нас в Европа от Audi в e-tron. Човек трябва определено първо да свикне с тях, но изглежда яко. Кожени кресла с дълбока тапицерия, логично отлично климатизирани и масажни функции. На борда има електрически помощници за всичко и всеки. Цялостната картинка прави страхотно впечатление и няма нищо общо с разпространеното клише за евтини китайски масовки, каквито сме виждали преди. Напротив, този автомобил излъчва оправдано самочувствие, усеща се и убеждава, че определено може да се включи адекватно в надпреварата в сериозната лига на Porsche. При това този Lotus е осезаемо по-евтин. По отношение на динамичните характеристики, Lotus Emaya няма никакви затруднения да си съперничи с Taycan. Съществуват два варианта, всички са задвижване на четирите колела с 612 или 918 конски сили, ускорени от 0 до 100 за 2,8 секунди, максимална скорост 256 км в час. При тези стойности човек се замисля дали да не се пробва на северната дъга на Нюрбургринг, където най-доброто постижение на Porsche Taycan Turbo GT постигна на тази писта би могло поне да бъде предизвикано. Дали в крайна сметка всичко налично ще бъде достатъчно за победа, ще трябва да видим в последствие. В същото време няма съмнение, че Emaya е по-бърз от Taycan на зарядната станция. При това, въпреки че швабите току-що сериозно апгрейднаха първия си изцяло електрически модел. В тази кола разполагаме с батерия с капацитет от 102 кВт-часа, което според конкретния вариант е достатъчно за пробег от 610 или респективно 485 км според норматива. Акумулаторът работи също както и при Porsche Taycan с 800 волтова архитектура, но може да зарежда с до 350 кВт. Това означава зареждане от 10 до 80% за 18 минути, с което бавно, но славно стигаме до точката, при която времето за зареждане започва да се превръща в второстепенно занимание и при което планирането вече може да се случва относително небрежно. Естествено, при условие, че си намерите зарядна станция в състояние да се включи в тази игра. Nine?
Не, този път няма да става дума за взимане на завой или ускорение, а действително за зареждане. В момента сме спрели до бърза зарядна станция. Колата беше стигнала до 22%, когато я вързах за кабела, но ето сега вече сме на 27%, а говорим за само няколко секунди, които са изминали. Ще рече, че ние тук действително зареждаме относително бързо. Дори с над 350, 355, 356, 358 киловата, при това при вече налични 41% заряд. Остават ни още 27 минути до пълното зареждане на батерията от 102 киловатт-часа. В момента това не е в състояние да постигне нито един друг автомобил, поне от произвежданите в Германия. Както вече споменах, в момента Porsche Taycan и много скоро време Audi e-tron GT са или ще бъдат със сериозна модернизация, но те достигат едва 320-325 киловата, а сега тук продължаваме с 353-354-356 киловата. С това Lotus Emaya определено е шампионът на зарядната станция. Прекъсването с цел зареждане приключи и действително за приблизително точно половин час успях да възстановя изцяло заряда до 100%, което означава, че липсващите 73-74%, което са приблизително 85 кВт-часа, се възстановиха за по-малко 30 минути. Това определено е впечатляващо, с което Emaya е автомобил подходящ също за изминаване на по-дълги разстояния. С други думи, става и за Гранд Туризмо, а на магистралата колата се справя без преувеличение образцово. Тя е пъргава, комфортна, асистиращите системи не са прекалено досадни и натрапчиви, като в синхрон с избрания режим на движение колата реагира много прецизно и настойчиво. В същото време е винаги на щрек и много внимателна, така че човек трябва също да реагира адекватно, да бъде активен зад волана, да мисли с колата и да я държи здраво за каишката. Или пък алтернативно може да мине в режим на движение комфорт или тур, след което ситуацията става много по-отпусната и релаксираща. Много забавно, например, когато превключваш от режим спорт на режим тур, моментално страничните опори на облегалките се разтварят, с което мигновено започваш да седиш още по-удобно. Но приключението Autobahn след малко приключва, в момента се движим в подножието на Алпите, приближаваме се до първите изкачвания, тесни проходи и тунели, с което се връщаме в обстановка, в която преди години Lotus се чувстваше у дома си, макар и по един напълно различен начин. Ще спомена само моделът Elise и ще кажа само танцът по 1000 завоя. Да видим сега как една кола с дължина от 5 метра и тегло от 2 тона и половина ще се справи с тези предизвикателства. Фриволното стрелкане по магистралата вече приключи, сега искаме да проверим дали този Lotus може също така да превърне извън градските сокации в неподправено удоволствие, какъвто на времето бе случая с модела Elise. Задачата е относително трудна и сложна, защото тук говорим за поне три пъти по-голямо тегло, говорим за метър и половина допълнителна дължина на автомобила, както и позиция на седене, която естествено също няма абсолютно нищо общо с Elise. Докато там на времето водачът дялкаше асфалта с задните си части, тук по-скоро имаш чувството, че седиш върху вишка, и докато при Elise човек управляваше по-скоро интуитивно и шофьорът контролираше колата чрез мислите си, тук сериозно се намесва електрониката. Имаме кормилно сервоуправление, адаптивно окачване. Всичко това логично умекотява контакта с пътното платно и сериозно ограничава обратната връзка. Но за сметка на това колата разполага с безкрайно много мощност, както и въртящ момент, за който водачите на Elise на времето можеха единствено да мечтаят. Това са 985 ньютон метра при върховото изпълнение. Така теглото просто започва да се топи, а изпреварването се превръща просто в детска игра. Теглото остава проблем единствено в завоите. В тези ситуации логично колата упражнява сериозен натиск по посока навън и изисква известни усилия да поддържаш идеалната линия на движение на колата. Но това също работи доста добре, така че с Emaya човек определено може сериозно да се забавлява и в планиране
планината, а не само дълбокомислено да дава пълна газ по автобана. Както вече споделих, не може дори да става дума за сравнение с Елис, но просто трябва да приемем, че тези времена са безвъзвратно отминали. Не се движим напред по един съвсем различен начин. Единственият проблем е, когато в един момент се появи тунел, там където машините с двигатели с вътрешно горене на острият уши и сърцето ти се разтоптява, след като си отворил прозорците или още по-добре целия покрив, то тогава тук цари тотална тишина, така че емоционалната жилка леко изостава, но пък осеяни с завой, проходи и стръмни изкачвания, както тук в момента, при тях Емая определено разкрива индивидуалният си чар. Така че можем да кажем спокойно, добре свършена работа Лотус, поне някои от гените на Елис в случая се пренасят в бъдещето, като същевременно с това поколението Е също няма никакво основание да бъде недоволно. Ови, това е вече краят на първата ни разходка с Lotus Emaya и силно се надявам да не остане последната, защото това е един от малкото електромобили, които действително те наелектризират и определено генерират емоции. Естествено, всичко това вече няма нищо общо с Елис, но докато с Елис човек не можеше или просто не искаше да се движи по магистрала, това тук е автомобил напълно подходящ за изминаване на дълги разстояния, с което при високи скорости, бързи и кратки почивки за зареждане, безпроблемно стигаш Алпите и когато вече си там, изпитваш невероятна радост от шофирането. Рядко съм тествал кола с дължина от почти 5 метра и 20 и тегло на 2,5 тона, което така лакно и бързо да изяжда завоите и също дълго време да доставя такова настроение. А дори цената тук не боли толкова. Окей, 106 400 евро за базата и 150 990 евро за върховата версия. Това наистина са приказно много пари, но ако направим сравнение с конкуренцията, например с Porsche Taycan, този Lotus Emaya си е направо с цена на промоция. И като разгледаме времешните бройки, регистрации, произведени коли по време на Елис, вече няма никакво съмнение, че Лотус са тръгнали в правилна посока, напускат нишата и настъпват в сегмента на моделите с сериозни количества продажби. И ако нещата продължат по този начин, то Лотус много скоро ще се превърне в сериозен противник на Porsche и компания.